Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шоро Хикси. Както виждате, днес играме GTA 5 синглплеер и ще разгледаме едно мод меню, което се казва Matrix меню. Видях го, то е някакво ново, съвсем скоро е добавено и просто реших да го разгледам, защото така или иначе нещо интернета се бава, онлайн нещо не ми се играе. What the fuck? Ох, омага, помислих си, че тази с две глави. Вау. Тагоре виждате една лента с някакъв текст минава и постоянно се мърдам. Та ще сложа линк в описанието към това меню, има много готини неща, сега ще ги видите точно кои са. Та включва се с седмичката, е така, от numpad-а. И виждате, имате self options, тук имате skin меню, fun меню, глупости, rage мод, някакъв... сетих се което е, ultra jump имате. What the fuck, да ти факам и утра джъмпа, сега ако умра направо... Края, сега ще умра? Сега ще умра, нали? Не, добре, не умирам. Имаме утра рън. Оле, мале, това се хлъзга. Хора, хлъзгам се! Като масло съм! Ох, добре. Имаме GTA 2 кам. О, да! Оная, мале, така може да играме на она играта с пресичането. Дали като пресъка ще ме бутне кола. Това е готино. Да, и това са... Тук е 4-те простотики. What the fuck? Аз го случих. Fuck. Аз ако оправяме? Че да го оправяме. Оле, мале! Сега не мога да си оправя камерата. I'm fucked. Леле, наистина. Край. Сега не знам как си го... Wow! Това е готино. Ultra jump-а. И ако скочиме, се оправи камерата. Фак, открихме бъг в мода. Чакайте се, с 2.8 се скролва. Да, това го знам. Стой! Герон не ще разпре да се движи. Тога options. Леле, мале, ще рести играта, хора, че нещо се прецака тотално. Добре, ето че доста бързо се върнах. Изключително бързо ми заради играта. Обичам синглплеера единствено заради това. Така, self options, visions, мале ме срах сега да пипам night vision. Това до някъде е готино, като включиме first person-а. Ще ловиме духове. Да, фак, какво направихме? Че сега да го махнем това. Heat vision, о, да! Това реално засича... Това бе, heat vision, сещате се, как се пре... Знам го какво е, обаче не мога да ви кажа точната дума, мале, забравих се, тая. Stoned. Това са от... пияница. Night Vision 2. Drunk. Чакайте, и другото беше Drunk Heaven. Може би от Online, не всъщност има... 3D. Еба си, 3D-то няма що. Killstreak. Low Quality. Worry. Holy shit. Не, това наистина е holy shit. Ред, това пък по-мо е червеното, нямам идея. Orange. Оу! Рез движен, така. Cloud Changer, както виждате, може да си сменяте изключително много неща, само че тук нещо няма. Ето сменя се. Така. Hands. Да, понякога виждате бъгва и няма дрехи. Става невидимо. Но все тая... не, така ме кефи изключително много. Аз съм невидимият бандит. Всъщност, това е прозрачният бандит. Чакайте. Искам да застана ей тука. Брат, завърти се, ако обичаш на тука. Така. Аз съм прозрачният бандит. Oh yeah. Пълна идиотщина. Cloud Changer, чай са. Има ли някъде apply в тъпък? Майко, колко много... Има и за очи. Само че нямам никакъв избор. Добре. Animations, the bird. The bird е? Оу. Бъгва понякога. Stop tasks. Имаме dog. Оу. Чакайте да го спра, че това безкарано ще бъркам. Е, тук... мале, what? Сериозно. Оу!
My fucking god, сериозно. Леле, мале. Има и blowjob. Ти баваш ли се? What the fuck? What the fuck? Тя са извратели, които са го направи. Правят денс. Аре, бро. Бум шака лака лака, кой ще кара влака? Ужас бе! Майко, това е много готино бе! Само дете е извратено! Защо са ги направили тия простоти чак? Селфонс, бъгт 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 бъгт. Муфингър. Аре бе, мръдни си пръщито бе. Не ще. Walk styles, police. Как ходи полицията? Ууу! Аз нося оръжие! Чак сега, аре брат. Ооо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 о Хипстър. Хобо. Това няма никаква разлика. А, има бе. Дрънк. Да, това обаче нещо няма разлика. Абе, брат, ходи! Да. Личи си, че ходи като пияница. Very drunk. Само, че понякога не се прилага. А, ето. Е, сега вече съм very, very drunk. И така, имате доста голям избор. Може да се забавлявате колкото си искате. Чакайте само, искам скин менюто. Чакайте, е така, да бъда нов. Имате Animals. 26 животни имате. Animation, cell phones, change name, това пак... Глупост, за какво ви е? Anti-crash protection. Airbrake. God mod. Never wanted. Wanted. 1, 2, 3, 4, 5 звезди. Never wanted. Ghost. Мога да бъда дух. Уау. Ragdoll. Е, чакайте то. Е, то принципно да се изключило някакво такова. Cash. Оу. Кинтите, вижте. Оу, yeah! Превъртях кинтите. No noise, fast run, да се тичаме бързичко. Имаме fast swim, да плуваме бързо, high jump. Е, другия си е много по-добър. Това пък какво е? Infinity ability, това е май за подвода, за такива простоти. Remove attachments, mobile radio, това пък глупост. RP loop. You must turn off safe mode first, това пък какво е? Kill aiming players. А, това е простотия да се aim автоматично май. Нямам оръжие, но все пак мога да продължим нататък Player List Shadow Hex. Това е направено все едно за онлайна, само че както виждате не е точно към онлайна, но може да си взема всички оръжия. Имате парашют, може да си вземете тук, vehicle options, gift car. Суперкарс, което е готино, имате и картинки, което е още по-готиното. Мисля, че са включени и новите коли, но... With base, spawn with... Така, max, spawn vehicle... Не знам, когато гледах мода в интернет пише, че има и новите коли, като... Прото и тия другите глупости, както виждате в момента за интерното е на max update обаче, и това е много готино. Kick out from vehicle, яко... Клон Vehicle, което значи, че реално ако се качат в него мога да си го клонирам. Така, лека се качим. Бум, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Кикал. А, фак. Фак! Айм... Ля-ля-ля, майко! Катастрофа. Burst Tires, но не съм в момента, чайте да скача в нещо. Get out my way, bitch. Boom! Boom, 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 boom. Яко. Smash Windows, чакайте. Е, само поведнъж мога да ги чупа. Така мога да се движа, ако искам. Да съм като ракета. Woo! See you later! Не забравяйте... Обаче, че аз имам парашют, но този парашют ми изчезна.
Plus. Живи и здрави! Лоби, kill options, глупости, имате много голям избор. Виркъл, е тук вече може би ще бъдат и тия... Nope, няма я и тук за... А, ето я, ето я прото! Чекайте, къде беше? Някъде я видях. А, ето е 80 прото. Абе, то може би преди я имало, само че не съм я видял, нямам идея. Но, виждате, имате изключително много коли, плюс че на повечето от тях мога да видите картинки. Имате Z-Type, Franken колата, Къпълс, глупости тук, пикъпс, тия пък ви са. Някакви таратайки, ралико, уаа! What the fuck, тая ба тяката кола! Мамо! Това модното меню имало изключително готини коли. Funny Vehicles, Toilet, само че... чакайте, да. Аз нямам анимациите, за жалост, и не мога да ви ги покажа, но... Ако си свалите анимацията, ще може да... Видите, съответно, калкара, тия глупости. Тука какво имаме? Weapons, Teleportation, Interiors, Michael House, Street Club. What the fuck, защо това не е Street Club? Аз съм в бекстейджа. Някаква лаборатория имаме. Имаме EAA Building Inside, вау! Гаража с 10-те коли. Тая лабораторията, дето минавате Хейста, Police Station, Банквалта. Яме, да. Това е... Кажете го сейфа тук. Това па не го знам къде е. А някакъв магазин. И така, имате Outside, Airport, глупости. Тук имате спешъл някакви North Youngtona. Ето го и него. Кул. Който иска да се пробва в снега, може да идва тук. Яхтата за Хейст обаче не е заредена. Destroyed Hospital. Уау! Това изобщо си нямах на идея, че съществува. Мале, това може да е като за хорор филм. Тук имате някакъв офис. Окей, да, окей. Тренкеш. Тренкраш. Бомбрич. What? Аз изобщо не знаех, че има тренкраш. Уау! Сериозно? Мале, само аз не знаех за той. Уау! И... Леле майко, това е много готино било, бе. Жалко, че не знаех. Но вече знам. Така. И минава влака! Да! Много хубаво е направено, направо няма защо. Тук имате ефекти, Alien Teleport. Да, ето го Alien Teleport-а. Имаме Truck Crash, Electric Box, някакви Mob Drips, Water Splash. Аз съм човека, който ходи по вода. Някакви ефекти. Паднах. Car Smash, бум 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 бум. Леле, това паднало тук. Вау, яко World. Тайм глупости, може да спивате каквото искате. Това, какво е това? Глупости някакви. Дай като гледам това е. Имате още някакви прости, които обаче мен поне не ме интересуват. Това ще бъде всичко това видео, надявам се може да ви е харесало. И ако искате да гледате още клипове на мога да харесате клип, последвайте в коментар и се борите за моят канал, за да мислите всеки ден. Борисяк с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!